Здравейте! Аз съм Емилия от проекта Здрава история и днес ще си поговорим за капацитет за радост и капацитет за любов. Много от нас от все сърце си пожелават много радост и много любов. И в някакъв момент тази много радост или тази много любов като дойде и ние се чудим какво да ги правим. Много от нас нямат представа какво да правят, когато им дойде много радост и когато им дойде много любов. И това може да звучи странно, абсурдно, смешно, но е факт, че много от нас са свикнали да им се случват кофти неща, да минават през трудности. Свикнали сме да се проваляме, да не получаваме това, което искаме и едва ли не започваме да приемаме това за нормално. И в един момент, когато получим това, което толкова много сме искали, вместо да се отдадем на тази огромна радост и тази огромна любов, в нас започват да изникват разни други усещания. От една страна започва да ни е страх. Страх, че това е прекалено хубаво да е истина, аз не заслужавам, тия хора са се объркали, аз тук нещо успяла съм да ги излъжа, аз всъщност не съм толкова хубава, не съм толкова прекрасна, не съм толкова добра. Отделно започват да се включват разни стари програми, особено ако сме развили точно механизма да си привличаме внимание чрез беди и проблеми. Т.е. ако от малки сме го развили този модел, че това разбиране, че мама и тати ще ми обръщат внимание само като съм болна и като ме боли. И в един момент аз като съм толкова радостна и обичана, изведнъж тръгва един страх, че аз ако не съм болна, ако не ме боли, ако нямам проблеми, повече няма да ми обръщат внимание. Защото на радостния човек кой ще му се претече на помощ и кой ще дойде да му обърне внимание? Всъщност много хора, но ние като сме свикнали по този модел, че аз като имам проблеми, тогава ми обръщат внимание, много е страшно да си радостен и всичко да ти е наред, Но сега ще поговорим повече точно за капацитета за радост и капацитета за любов. Аз самата преди, може би 3-4 години попаднах на една прекрасна книга на Катлин и Гай Хендрикс "Осъзнатата любов". И там много прекрасно го обясняваха как всички ние си имаме определен капацитет за любов и когато надвишим този капацитет, на нас ни е некомфортно и съответно правим нещо, за да го намалим. И в тази книга бяха дали много добър пример, как да кажем една двойка са заедно цялата събота и неделя, много прекрасно всичко, чудесно и накрая в неделя вечерта се разразява някакъв адски скандал от някаква незначителна дреболия. Двамата партньори се чуят добре, какво стана, толкова хубаво ни беше цялата събота и неделя, това откъде дойде? Точно от това, че капацитета ни за любов е понякога не е кой знае колко голям и като се надвиши на нас ни е некомфортно и трябва да направим нещо, за да го свием до границите, които са ни комфортни. И затова един от двамата партньори най-вероятно ще започне някоя къвга. И това не е повод да се обвиняваме, всеки може. Нормално е да се случи, когато любовта надвишава капацитета за любов, на който сме свикнали. Важното обаче да сме осъзнати за това нещо и да го разширяваме малко по малко. Т.е. да си позволим да си приемем капацитета, който имаме в момента. Защото
капацитета за любов не се разширява от днеска за утре, не се разширява малко по малко по малко. Тоест, със всяка изминала седмица става все по-добре, все по-добре, все по-добре. И като сме изкарали една прекрасна събота и неделя, нямаме нужда да създаваме драми и скандали, за да може, нали, да си намалим любовта и радостта, за да ни е комфортно. А ще можем да им се наслаждаваме в това количество, в което са си. Но за това нещо е необходимо наистина да бъдем осъзнати и да бъдем съзнателни за нашето минало, за нашите преживявания до тук и на колко любов сме свикнали. Защото ако сме свикнали на едни капчици любов, в един момент идва един човек, който не носи така пълни шепи с любов, некомфортно е, да. Нали, ще направим всичко възможно, за да разпилеем повечето от по-голямата част от шепите любов, за да си вземем капчиците, на които сме свикнали. И това е нормално, не е повод за обвинения. Въпросът е да сме съзнателни откъде се получава това нещо, да си кажем, окей, много ми е хубаво, обаче ми трябва малко пространство, нали, да се отдръпна така леко, да си, как да го кажем, да си абсорбирам тази любов и малко по малко да си разширя капацитета, защото няма нужда, нали, да захапвам партньора, само и само, защото любовта, която ми дава, ми е дошла в повече в един момент. Същото важи за радостта. Когато сме свикнали, нали, така да сме се стегнали, да сме силни, да преминаваме през някакви трудности, препятствия, да ни е тъжно, да ни е гадно, да се преработваме. В един момент, когато започнат да ни се случват едни прекрасни неща, аз поне по себе си усещам как от толкова много радост чак ми се плаче, нали, и до вас ви се е случвало сигурно, и от толкова много радост чак почва да ме боли в един момент. И от толкова много радост в един момент се хващам как започвам да притъпявам, започвам да изключвам част от емоциите, защото съм и много и аз не знам какво да правя тази радост, нали, в един момент просто до такава степен сме свикнали на болка и на мъка и на страх и на всякакви такива неща, че в един момент, като дойде едно по-голямо количество радост, отново тя е по-голяма от капацитета за радост, на който сме свикнали, и започва да боли. Но тук отново е необходимо да сме съзнателни за това нещо, да го приемем в себе си, да не се обвиняваме, да си позволим да изпитваме радост, да си позволим да си почиваме, да се позволим да се наслаждаваме на разни неща и така малко по малко капацитета за радост ще се разширява. Благодаря ви, хубав ден!